Добро да съм спеклик. О, кучи! Гол. Аз съм къде? Крама. Светна и ламбата, Дано да успея, братко. Рока. Espesa signora mia. Имаше малко мляко и чеш. Първото ще. До тук горе всички. И кого ти измакна се? Зато е наказал Господ да убиш. Че тя не е вземала една две. Триото ще. No. Вече и шук там, събудих се, ай. Арует. Почна ставка, вика лисицата за тебе. Имаш сна, млада, вика, титка за кака натка да я направиш. Ната я метна на врата си. Значи му вързем краката отпред да ни падне. Одиме нагоре, върнем се, натка качинка там пред блока. Ама ти толкова сте за глупа, вика. Енергия, братко. Гледам вънка, подореха там до пръска.